От вече заместник-председателят на Столичния общински съвет Георги Георгиев от ГЕРБ СДС. Здравейте. Здравейте. Върнахте ли си управлението на София, господин Георгиев, след заседанието в четвъртък? То беше препотвърдено всъщност разпределението на комисиите почти. Да ви отговоря на въпроса с въпрос. Ако кмета на София Васил Терзиев от ППДБ, ако председателя на Общинския съвет е от същата партия, ако 20 от 24-мата кметове на райони са от същата партия, как ние с 14 съветници да сме управляващи? Това, което ние направихме, беше, че спасихме София. Мога да ви върна националния аргумент. Не, спасихме София от неможенето на спасителите на София. Видяхте, че два дни преди да изтече срока за предсрочни избори, успяхме да отпушим работата на съвета, приемайки компромисната, без съмнение, във всяко отношение, кандидатура, за да стане на тяхното, на ПП, на ДБ, на Спаси София. Съвета може да работи само с техен председател. Имат техен председател, проблемите обаче се трупат и те не могат да се решат с говорене и с оплакване по студията. Трябва адекватно отношение всеки ден и да познаваме правилата и работата на общината. Зададох преди малко този въпрос и на Карлос Контрера, ще го задам и на вас. Управляващо мнозинство или плаващи мнозинства вече ще вземат решенията в Столичния общински съвет. Тези депутати, ще да кажа по навик, общински съветници, които избраха новите председатели на комисиите, от тях ли ще зависи как ще се управлява София? В тестовете, които правим включително за студенти, има един последен вариант. Нито един от отговорите не е верен. В случая не мога да отговоря с нито една от двете алтернативи, които предложихте. Решенията ще ги взема Общинския съвет, така както било през последните 30 години с мнозинство. Всеки съветник има думата, а борбата и този Еремиев плач за председатели на комисии за мен е необясним, тъй като председателя на комисията има същата тежест като всеки един от членовете на комисията. Той има административната функция. Вдигаме ръката и гласуваме, броим гласовете, имаме равен глас. Вие сте председател на комисията, имате административни задължения да организирате работата, да включвате дневния ред, но не може да ми откажете на мен, не може да откажете на мен предложение за включване в дневния ред, колкото и да ви се иска. Така онзи ден, въпреки неохотата на кмета, на председателя на съвета, ние събрахме 33 подписа по време на заседанието, за да насрочим ново извънредно заседание за санирането, тъй като щяха да направят голяма беля колегите, като вземем едно незаконно решение и блокираме кандидатстването за саниране на десетки хиляди домакинства. Ще си поговорим за санирането специално, но малко по-късно да изясним само това с разпределението на комисиите. Тъй като продължаваме промяната Демократична България и Спаси София, тази пак за пореден път да кажа дълга абревиатура, внесоха един свой план, където те разполагаха с пет комисии, нали така? Там се включваше финансовата комисия, която вие поемате сега, архитектурната и екологичната, които пък останаха за отцепниците от Възраждане. Защо не приехте техния план? Приехте на Карлос Контрера. Всеки може да прави всякакви планове. Ние 3 месеца чакахме да рисуват, да чертаят планове. Видяхте ли вие план за работещ общински съвет до сега? От ноември до преди 10 дни. Нямаше такъв. Видяхме ли план за спасяване на София? Нямаше такъв ефективен. Всеки ден изникват нови кризи, изключително неадекватна реакция от страна на кмета и на разпадащия му се екип и никакъв съвет, който да може да работи. В крайна сметка, за да има мир, за да продължи града временно за 6 месеца, избрахме техен председател. След което има един принцип в правото. Власт, власт възпира. Идеята е, че не може властта да бъде узурпирана от една политическа група. Освен ако, разбира се, гражданите не са дали тази сила на тях. Дадоха ли гражданите мнозинство на колегите от дългата абревиатура от Продължаваме промяната Демократична България? 23 от 61, очевидно не. Тоест първата задача да имат мнозинство, те се провалиха още на изборите. Втората задача да си осигурят... Меморандум имате преди, сигурно. Меморандум имам преди. Да, аз толкова са лапсусите на господин Кирил Петков, че ще развалим български език, ако продължаваме така да говорим алангро в тази поредица. Сега, съвсем сериозно. Втората задача беше задача, която ние имахме преди 4 години. Да осигурим мнозинство, когато нямахме 31 съветници. Какво се случи? Осигурихме подкрепата на колегите от Патриоти за София, с които сме имали много спорове, но ясно, принципно съглашение за това как да се управлява града. Това е начинът да се носи отговорност. Когато се провалиха и на втория изпит, т.е. явиха се на редовен изпит, провалиха се. Явиха се на поправителна сесия нашите колеги и там се провалиха. 2 дни преди ликвидационната сесия, говоря пак с университетски жаргон, тогава ние приехме тяхното виждане, писахме им среден 3 по милост
и избрахме техен председател, защото видите ли, съвета не може да работи, ако не е някой от техните. И пак ви питам, кмет на София, техен, 2 милиарда и половина бюджет техен, улиците се чистят от кмет, той отговаря за това. А всички договори ги възлага кмета на София. Крепко мнозинство. Вие ще решавате вече. Вие, казвам, вие, Синя София, може би БСП, отцепниците от Възраждане, ще се решава как да се харчат парите на София, нали така? Между другото, като цитирате, има... Бонка Василева определя това гласуване като превземане на вота на избирателите. Къде бърка в... оценката си Бонка Василева в този случай, че... както чувам, че е описано. Очевидно не чете вота на избирателите. Вота на избирателите не е Бонка Василева и нейните колеги. Тя изглежда, впрочем, разумен колега, отскоро я познавам, да имат мнозинство в съвет. Избирателят каза на Бонка Василева и на нейните колеги, намерете начин да си говорите с другите, убедете ги за ценности, за програма, че можете да управлявате заедно. Те не се справиха с тази задача. Госпожа Бонка Василева беше избрана за председател на една от комисиите на миналото заседание. Сега видяхме, че имат вътрешни противоречия. Спаси София искат да нямат председатели на комисии. Продължаваме промяната обаче. Отказаха да се откажат. Цветелин Назаркин и Димитър Шалъхов. Тоест, виждате ли, те помежду си не могат да се разберат. Очаквате да се разберем ние с тях. Много е труден процес. Въпреки това обаче, нека да кажа. Веднъж госпожа Бонка Василева беше избрана от нас за председател на комисия. Отказа се, сега избрахме друг, тъй като тя не иска да върши тази работа. И сега пак сме виновни и сме откраднали вота на избирателите. Е, кажете ми, как за Бога да гласуваме? Може или да те изберем за ръководител на една комисия, ако искаш, или ако не искаш, да не те избираме. Но и в двата случая да сме виновни, не звучи сериозно. Точно, преди малко чухме какво каза Борис Бонев. Смятате ли, че това е сигнал за някакъв вид разцепление? Аз се алармирам за проблемите там, в тази коалиция Орел, Рак и Штука, още от преди изборите. Не ми се ще да отделяме време и внимание на техните вътрешно-ведомствени проблеми в момента, защото имаме много по-сериозни проблеми, проблемите на града, проблемите на 100-дни управление на Васил Терзиев, които струваха на софиянци до тук 9 милиона лева щета. 6 милиона лева напълно изгубени европейски средства. Това вероятно е безстопанствено с особено големи размери. Ние създаваме анкетна комисия, за да разследваме как можаха да изпуснат срока да отчетат европейски средства. Междублокови пространства, проект имаме европейски, по който защитен от екипа на госпожа Фандъкова, извършени са дейностите и трябваше да бъдат разплатени до 31 декември. Същия случай беше с водните проекти из града. Когато разбрахме за водните проекти, дадохме съвет на Терзиев, поискаха се помощ от Министерски съвет и се отчете проекта в срок, разплатиха се. В случая обаче ние не знаехме, че са закъсали с този проект и въпреки, че има официално писмо до кмета от ръководителя на проекта 20 дни преди крайния срок, че ще се изгубят парите, 6 милиона лева, които бяха защитени с европейски проект от Фандъкова и екипа и сега ще ги платим ние в бюджета, ги е предвидил Терзиев, да покрием тази загуба и неговата грешка с пари на софиянци. Кажете ми какво е това. 3 милиона лева отделно струва поскъпването на картите на 64 хиляди студенти. Сте тръгнали да първо анкетна комисия, която да разследва случая, предлагаме нейното създаване, защото не случайно ви казах власт възпира. А след това какво? Кмета... Предвиждате ли да дадете сигнал в прокуратура? Аз съм юрист, искам да бъда много така подготвен, когато отговарям на въпроса ви. До тук не сме видели доказателство, което да извинява, да оневинява Васил Терзиев, защо е пропуснал да отчете тези пари. Тя негова лична вина сега. Ли е или на него екип? Вижте, екипа се ръководи от кмета. Той каза, че има готов екип и стъпва с него. Не знаем сега кой точно от екипа следва да е отговорник, но накрая подписа на всяко важно решение, на всеки разход от големия бюджет на София стои кмет на София, без значение кой е той. И знаете ли, понеже преди малко споменахте и казуса за Навални, има няколко много притеснителни факта от четвърта, когато кмета на София показа много ясно, че не знае каква му е работата. Не знае какво работи или откровено лъже. И за да не кажете, че се заяждам самоцелно, защото сме партийни опоненти. Веднага ще отговоря. На първо място, кмета на София излъга, че външно министерство го е задължило да разреши на Митрофанова честването. Външно министерство е министерството, което е пощенска кутия. Когато някое посолство иска да си говори с български институции, изпраща писмо до външно, те го насочват с едно бланкетно изречение. Произнесете се съобразно вашата компетентност. Той го цитира дори пред медиите. Само да кажа, да, защото думите му са следните. Има много сериозно неразбиране. Ако някой иска да протестира, да отиде пред външно министерство. В нотата там пишат: моля за вашето разпореждане за предприемане на съответните действия по компетентност.
и продължава да се отразя. В случая, моите действия по компетентност са да бъде безопасно, да не сгазят някой, да не стъпчат цветята, но моята компетентност не е да разреша или да не разреша. Кое от това, което казва той, не е вярно? Нищо от казаното не е вярно. На първо място Васил Терзиев не е цветарката на София. И освен грижата за цветята на София, съгласно член 44 от Закона за местното самоуправление, там пише много ясно, че кмета на общината, всяка една община, и няма изключение сега, откакто е застъпил Терзиев за София, кмета на общината отговаря за обществения ред. Затова кмета на общината е издал разрешение на Митрофанова. Да ви питам сега, след като подписвате документ, за който издавате разрешение, не е нужно да е юрист човек, за да отговори, може ли да не издадете това разрешение? Трябваше да се провери. Това не е уведомителен режим. Не. В случая е разрешение, което е издаден акта от кмета. Тоест, външно, какво му е казал с това писмо? Произнесете се вие, тъй като това не е наша работа. Той ви говори за цветята, птичките, пчеличките. Не е сериозно. Кмета на София трябва да провери екипа му. Спазен ли е срока от 7 работни дни? Ето задавам този въпрос публично. Надявам се да час по-скоро да отговорят. 7 работни дни преди мероприятието е трябвало Митрофанова да изпрати това уведомление. Пристигнало ли в общината в този срок? Ако не, ето ви основания за отказ. Да види другите основания в... И на следващия ден да се казва, ще кръщаваме улица на Навални, за да замажат гафа с това, че не знаят как да приложат закона за честването. Други два много притеснителни факта обаче. Кмета на София пред депутатите каза, че в деня на протеста на феновете футболните срещу БФС, една от причините за протестите било, че шефа на инспектората, видите ли лош, защото е назначение на ГЕРБ, бил в отпуск. Господин Огнянов, това е лъжа. Шефа на инспектората Иво Иванов, човек от МВР, дългогодишен опит, каза вчера в публично изявление, че той е уволнен ден преди протест. И сега на кого да вярваме? На кмета на София, който е подписал заповедта и е освободил Иво Иванов преди протеста, или на кмета на София няколко месеца по-късно, който каза, защо го няма на работа. Когато ви освободят от работа, от вас не се очаква да ходите на работа. На трето място, нещо, което ме притесни заради институционалната война, която може да се разрази. СДВР излязоха с официално прессъобщение, в което опровергаха не мен, не някой друг, а кмета на София, за това, че не е вярно това, което е казал, че няма комуникация и координация между общината и МВР. И това е част от проблемите за протестите и за размериците. Те посочват много ясно, че има щаб. В този щаб има представител на общината. И накрая за капак, четвъртата лъжа, аз имам чувство, че четвъртък беше 1 април за кмета на София. Четвъртата лъжа, вместо да влезе на нашето заседание, за да му обясним защо е незаконен доклада за санирането, пред медиите отвън той обяснява как ние спираме санирането. При положение, че ние сме казали, колеги, има много просто правило в правилника на Общинския съвет, член 76. И там се казва, не можем да гледаме доклад, било то от кмета, от папата, от когото и да е. Дайте накратко, защото времето ако този доклад да не го разгледат комисиите на съвета. Просто е незаконно. И тъй като има едни щатни жалоподатели, които обжават много от решенията на съвета, често има основание, защото така стягат институции да работят по-добре, щяха да паднат процедурите по кандидатстване на десетки хиляди домакинства. Им казахме в четвъртък, хайде да съберем вторник, да поработим извънредно, само с тази точка, за да я разгледат комисиите. Отказаха. Излязоха отвън, направиха един цирк. Ние събрахме подписите и свикахме задължена председателя извънредна сесия в тази връзка. Това е много притеснително, защото хората се умориха да слушат какви са проблемите на Общинския съвет в София. Разбрах. Те искат да разберат как Общинския съвет ще реши техните проблеми и мога да дам пример за нещо хубаво и смислено, по което работим вече. И само едно изречение, защото искам все пак да ви питам и още нещо. Разбира се, темата е много важна. 22 училища, всичко тръгна с сигнал от една майка на дете от 36-то училище, което е в инвалидна количка за проблеми с придвижването в училищната среда. Тръгвайки от този казус и да не работим на парче, изпратих писма до директорите на всички училища. Имаме заявки за 22 платформи, асансьори, различни рампи за придвижване на деца с инвалидни колички, ученици в София. 1,5 милиона ще струва. С колегите от ГЕРБ СДС сме направили разчетите и го предлагаме в бюджета. Ето ви нещо смислено, добре, за което няма как някой да каже копче да не го подкрепи. Чудесно. Наистина трябва да се подобри средата, защото хората с увреждания в София изпитват невероятни трудности в придвижването по тротуари и да използват инфраструктурата. Само че не си тръгвайте. Сега започва и по-сериозния въпрос, защото тъй като сте единственият представител на ГЕРБ днес в предаването, ще ви попитам това предложение, което Бойко Борисов днес направи, контрапредложение за меморандума, Министерски съвет да се раздели 50 на 50 и така да се придвижи ротацията, червена линия ли е за ГЕРБ? И смятате ли, че ако Министерски съвет не се раздели 50 на 50, отиваме на избори 2 в 1?
Преди всичко, не бях тръгнал да си тръгвам, само се закопчавах сакото. Аз се възхищавам на търпението на господин Борисов, защото тези циркове, които се разиграват при нас 3 месеца, толкова време вече продължават на национално ниво. Предлагам да поканите някои от нашите депутати и колеги от изпълнителната комисия на партията, които да отговорят конкретно за нагласите. Виждаме какво се случва през последните дни. Те не просто направиха червена линия колегите от ПП, те изкопаха огромен ров и положиха телена ограда до него с безумията, които предлагат, нарушение на Конституцията. Мария Габриел изключително пунктуално и може би дори твърде възпитано им обясни колко несъстоятелно е тяхното предложение от този ден. А предстои да се вземе важно управленско държавническо решение. Уверявам ви, както и до сега, докато лудите се налудуват, нашите колеги от на национално ниво ще проявяват държавническото мислене, търпението и зрелостта, преглъщайки твърде често глупостите, които чуват, за да могат да бъдат полезни на хората, защото ние много лесно може да уязвим своите противници, като обясним колко е несъстоятелно. 50 на 50 да стои разпределението в Министерски съвет. Лидерът ни е бил пределно ясен днес. Мисля, че няма как да очаквате нещо различно да бъде казано. Още повече, че ние, за разлика от други, не си сменяме версията през няколко часа. Имаме ясно отношение към случващото се. Това, което хората очакват в крайна сметка, наистина е, въпреки неразбирателството помежду им, политиците да им решават проблемите. Благодаря. Това беше заместник-председателят на Столичния общински съвет Георги Георгиев от ГЕРБ-СДС. След малко тук влиза Антон Кутев.